Здравейте хора от YouTube, днес ще снимам клип на Rich Raids епизод 2. В първия не съм писал епизод 1, защото е ясно. Да започвам. Играта е забавна, не е трудна. Колите са бързи. И така. Ще има още 3 епизода на тази игра, но не се знае кога. Може още и сега да ги направя. Опа, минаха ма. Така. Това състезание завърших 5. Започваме второто. Абонирайте се за мен и харесвайте. Така, нещо не се получава. Колата е хипербърза. В това състезание съм на 4-то място, за съжаление. На 6-то, извините. Общо са 13 позициите. Като ме пуска от 13-та. Тук внимавам, че ако ме обърна ще стане лошо. А пък то е последната обиколка и поне да завърша там на добра позиция. Да, като трети. Така.